Валерия Георгиева смята, че освен социални мрежи и профилчета, в които можеш да лъжеш на воля, друго нещо няма. Няма реален живот и реални хора, които виждат и познават ежедневието ти извън мрежата. Такива хора има, веганки, и те буквално прихнаха от смях, като чуха поредните измислици. Бившата годеница на Евгений Генчев не спира да повтаря как дъртият и любовник Ваньо Алексиев може да е с 35 лазарника по-стар от нея, но пък се грижал нищо да не й липсва и се отнасял с нея като с кралица. Последно Вал обясни как любимият целувал краката и, разбирайте буквално. Вечер, като се приберяла уморена от скиторене през деня, Алексиев сядал, разбираш ли, на един стол пред нея и започвал да разтрива ходилата и да й прави масаж. Първо ги потъпял във ваничка с благоволни масла и после се почвало. А накрая ги целувал, щото много я обичал. Че мило, че хубаво. Защо ли тогава тези злобни и завистливи хора, добри познати на милионера, само махнаха с ръка и отсякоха, нека си плямпа, не вреди. Истината е, че всяка, която е гаже на Ваньо, си знае мястото и задълженията. А задълженията им са да му угождат и най-вече да не му противоречат. Казва им нещо и то се изпълнява, това е, как и защо иначе ще се ползват от това несметно богатство, коментират те.